Пита от стършели. Ето, долу-горе е половин педя, т.е. около 20 см диаметъра. Ето, всичко измряло. Питата се прави от сухи такива частичи от дървесина и се слепва. Как, ето, може би в другата част на... пропуснах да кажа, че е в каца, която искам да трансформирам в саксия. Сразяха на две, това беше вътре. Това е основната част от стършелите, виждате. Може би около 50-60 поне. Отделно с капани съм изловил доста от тях. Много ме мъчеше тая пита. Влизаха през един страничен отвор на кацата. Той от другата страна просто. Унищожих ги, като всъщност те са два отвора. Този от горна страна, запуших го, и през другия с обикновен някакъв, не мога ви кажа марката. Много бюджетен, беше 5-6 лева. Просто издемнах ви вечерта, когато се бяха прибрали. Внимателно се приближих без да ги дразня. И това го изпръсках вътре и както виждате, резултата е много добър. До скоро!